see it. Got it. Здравейте, намираме се в дома на Тома Шопов, който има изключително интересно хоби, свързано с радиото. Той реставрира стари радиоапарати, а някои от които са толкова стари, че са от Втората световна война. И не само, че ги поправя, за да изглеждат добре, така както са изглеждали на времето, те дори работят. За всичко това и какви радиостанции може да се хванат с тези апарати, сега ще ни разкаже Тома Шопов. Здравейте. Здравейте! Разкажете ни най-напред какво представлява вашата колекция? Сега, моята колекция представлява с апарати, които са по-интересни, по-стари, възможно най-стари, от 1931-1932 година, началото, когато са започнали да се разпространява радиоразпръскването в Европа. Значи, тези апарати, които имам, са немски, холандски, а имам и една колекция от български апарати, които са произведени дори в Бургас. В Бургас е имало завод, който е произвеждал, който в началото на 27-ма година е основан на фабриката и са започнали да произвеждат радио Тулан. Имам 4-5 модела такива Тулани, които са произведени в Бургас от братя Пренерови. Ако някой е чувал за тях, се сети, че те са основателите на производството на българските радиоапарати. Тези апарати от времето си са разполагали с дълги, средни и къси вълни. Още УКВ-то не е било открито, не са се произвеждали апарати от преди Втората световна война с УКВ обхват. Тези апарати работят с допълнителна външна антена и заземяване, за да няма промишлени смущения в тях. Понеже в тези вълни влизат много смущения от най-различен вид. Интересно обаче да ни разкажете вие откъде ги имате тези апарати, каква е тяхната история? Значи, някои от апаратите съм ги купувал от преди много години и постепенно, малко, по един, по един, по два, от пазари, от частни лица, които са обявени за продажба, от най-различни, дори отвън има много апарати. Тук в Бургаския регион има няколко апарата, които са били от заможни хора, които са имали възможност, но точно имената им не знам на кой са. Но са такива по-скъпи апарати, като този Тулан, например, това е апарат, който е много ценен и е много рядък екземпляр. От коя година е? Колко това е от 1932 година. Производ. На какви вълни работи и какви радиостанции могат да се хващат? Сега в момента, понеже вече в средните вълни обхвата са малко предавателите, радиостанциите, работи много добре на къси и на дълги вълни. На дълги вълни се хващат румънски станции, българска няма, и руски станции. А пък на къси вълни се хваща почти от целия свят, защото в късите вълни има много дълго разпространение на вълната, много от далечни разстояния се хващат. Аз съм хващал с този апарат, например, и китайски, и японски радиостанции, защото китайците, интересно, имат дори едно предаване на български език. Изненадах се. Да, има такава радиостанция, която на български, на руски, на различни езици. Вие какво обичате да слушате и изобщо така, откъде тръгна тази любов към радиото? Сега, аз още като ученик проявявах интерес към техниката, особено към разпространението и радиостанциите. Дори се опитвах да се направя радиопредавател на времето, но това бях още 8-ми клас, първи курс и не бях много наясно с всичко това. От тогава съм започнал да се занимавам. Ходил съм по кръжоци на радиолюбителя. После в младежкия дом съм участвал в кръжоци, като бях ученик. И вече след това започнах да работя професионално в телевизионни сервизи, след казармата, която
вече след като се уволних. А какви програми обичахте да слушате още тогава и сега? Промени ли се вкусът ви? Е, в програмите тогава нямаше кой знае какъв избор, но аз се слушах поначало музика. Музиката беше едно от нещата, които ме вълнуваха доста. Може би и затова търсех апарати, с които можех да хвана и западна музика. Тогава нямаше възможност да се слуша много разнообразна музика. И беше интересно да слушаш групи, старите групи, като Purple, Eurythmics, тези неща. Нямаше къде да се чуят. Освен... И от какви станции ги хващахте? Ами от западни станции. Примерно, сърбите разпространяваха хубава музика, румънците имаха. Също имаше радиостанции, които разпространяваха. Имаха в късите вълни се хващаха и английски станции. Там се слушаше също музика. Имаше, дори си спомням, че хващахме радио Лаксембург тогава с късите вълни. И така беше интересно, защото тук бяхме малко ограничени в тая област с музиката. И оттам се слушаха и се научаваха нови неща за новите музики. И оттам лека по лека започнахте да си ги колекционирате. Да, и от тогава, след като започнах в телевизионните сервизи работа, започнах да колекционирам и вече по един, по два намирах, приятелите ми знаеха, че колекционирам. Те, ако някой му попадне някакъв апарат, ми ги носят. И бяха така всичките в едно много лошо състояние, защото неподържани, по изби, по мазета, дори по казани. Един приятел ми доси един целият очукан, счупен. Викам, какво стана? Къде го намери това? Абе, в един казан беше отпред пред казана и аз го прибрах. Знам, че ще ти трябва. Викам, ми даваш тук, правим го. И той стана много хубав. Лъсна го, направих го. Боите са, да, работят. Сега какво всичките слушате? Тези работят тук. Сега какво слушате? Е, сега вече има лукаве, има качествена музика, има вече музика от всякъде. Имам си апаратура, имам си всичко, което и слушам пак старите моите рок музики. Колко голяма е колекцията ви? Еми около 50 и точно не знам, 56-7 бройки вече имам от тези апарати. Това са една част тук от тях. Кои са ви най-ценните? Е, най-ценните ми са най-старите, които са. Значи тези от бургаското производство, този тулан също е бургаски. И тук имам един разглобен, който е. Да ви покажа в какво състояние се намира в началото, като го имам. Ето както те така ми го донесоха. Кутията му, вижте, цялата е проядена от дървеници. И електрониката е ремонтиран, правя всичко там по лампите, потенциометри, какво трябва, всичко работи перфектно. И вече остава проблема с кутията, защото трябва да се обработи, трябва да се боедиса, да се лакира. Всичкото това нещо отнема много време, средства. Те са работени по някакъв друг начин тогава. Това какво производство е? Това е бургаския тулан. И станциите тук, които са написани на скалата, са на български език. И това ще проработи? Да, то работи. Само в момента няма как да го включа, защото е, нали, откачено всичко. Говорителът му е изкаран, но по принцип той работи. И този работи. А този е правен за износ и скалата му, целият механизъм, всичко, което показват тук станциите. Ето, то се движи. Всичко е на латиница. И долу пише, нали, и марката Тулан, и пише на английски, на латиница. Това са правени апарати за износ. Можете ли да направите една съпоставка с това производство преди век и сега? О! Сега са направени... Как да ви кажа? Може би вече заводите не полагат толкова много усилия и средства, за да ги направят надежни. Много надежни. Те вече се опитват да ги направят за определен срок от време, след което ние обикновено изхвърляме и заменяме с друго. Знаете, че вече нещата не са толкова трайни. Сега, особено както навлеза и техниката от Китай, повредили са и се изхвърля. Не се ремонтира. Но тези неща са уникални и не може да... То така е създадено вътре. То се вижда като се отвори. С какви усилия е правено това нещо? Това е ръчна изработка. То тогава не е имало такива машини и неща, които да се прави бързо, лесно.
тези електроники са по-трудни за изработка и хората са ги направили ненадежни, защото всеки ден не може да се сменя. Това и бяха скъпи. Тогава са били много скъпи тези апарати. Колко скъпи? Еми колко скъпи, сигурно е трябвало една година да събират средства, за да си го купят. Докато сега с един надник, с два надника може да си купиш апарат. Аз вътре съм запознат как е работено това нещо, как е правено. Много труд. И сега, за да се възстанови един такъв апарат, трябва много време, защото трябва да се подменят много части. Вътре има кондензатори, които след време се променят стойности. Трябва да се подменят. Механичната част трябва да се подмени, да се види. А вие откъде намирате части? Ами аз намирам пак. Има откъде. Сега в момента поне е по-лесно, защото през интернет можеш да потърсиш всичко. Има и магазини, които продават още някои стари неща. И така. Определено не е много лесно. Много време иска и частите сега са много скъпи. На времето една лампа, която е струвала 5 лева, сега искат 50 вече за нея. Планирате ли всичко това, това богатство, да го покажете на бургаската общественост? Ами искам още малко да посъбера. Мисля, че имам възможност да събера, да стане много хубава, по-голяма колекцията. Аз нямам в колекцията си много руски апарати. Имам само един-два имам руски. Защото аз отдавах повече така значение на тези холандските, защото Филипс ми е направил много добро впечатление. Ето това е Филипс, който страшно селективно. Значи хваща, докато, нали, като направи сравнение с един апарат с другия, имат разлика. Те се водят на класове. Има апарати, които са много виш клас. Те са първи, втори клас. Има апарати, които са четвърти клас. Тези апарати, които са по-малък клас, те нямат такава селективност и не могат да хванат всички станции. По-слабите станции не ги хващат. Ами хайде да ни демонстрирате сега как работят, да ги чуем. Еми имам един апарат тук, който мога да ви пусна. Този. Малко странно звучи тази съвременна музика в този радиоапарат. Това е апарат, който е произведен, това е от 50-та година. 50-51 година е производството на този апарат. Той няма как да свири супер качествено, защото той е с лампи. Но тогава на времето хората са били доволни от това, защото не е имало друго. Значи тук има апарати, които са много стари, които на времето не е имало телевизия, не е имало контакт, никакъв друг. Телефоните не са били толкова разпространени и хората са контактували само с радиоапаратите. Оттам са взимали, са слушали новини, оттам са знаели какво се случва по света. Нали? И по време на войната пък много са използвали тези апарати, и защото се знае как се развиват събитията в света. Разбира се, обществената им функция. Аз имам един апарат, който искам да ви покажа специален. Ето този апарат. Този апарат е известен много. Смисъл, че той се показал и по телевизии, и навсякъде. Това е по поръчка на Гьобелс. Този апарат. Този модел. Тук виждате ли как има причупени кръстове и това? Той е с емблемите на свастиката на Хитлер. На Германия. Вижте, тук и тук. От коя година е? Това е от 30-та година. Но те започват да го произвеждат, този модел го има, обаче почват да го произвеждат по поръчка, вече като започва войната. 40-та година Гьобелс издава една заповед да се прави апарат, колкото е възможно по-ефтен, да е достъпен до всички. За да може пропагандата да се чуе от всички. И да стига до повече хора. До повече хора. И този апарат е можел да се купи за две надници немски тогава. Значи много ефтино направен. Това е линейен приемник, който е с опростена вътре електроника, колкото възможно да е по-просто, по-ефтино, за да може да е достъпно. И този апарат се произвеждал. Той в много места излиза като апарата за това време, за войната. Той, вижте как е бакилит. Каква марка е, как се казва? Това е произведено от Blaupunkt. Обаче никъде не пише, че е Blaupunkt. Защото то е предвидено, защото е предвидено за военни цели. Само с тая идея.
Вижте, той се настройва станциите много интересно с три копчета. Едната, като се хване станцията, тук се изчиства сигнала. Той е линейен приемник и не е толкова чувствителен. Обаче е достъпен, защото тогава хората не са имали такива средства по време на война, за да купуват скъпи апарати. И те са, с тази идея са го направили да може да се разпространи навсякъде, за да слушат. А кой е най-скъпия за времето си? Тук от вашата колекция. Ами за времето най-скъпия, мисля, че е този Блаупункт. Е бил много скъп, защото е много сложно направен. Този Блаупункт също има история много интересна, защото някои спорят с това, че този Блаупункт, че българският улан е копиран от Блаупункта. Обаче се оказа, че Блаупункта е произведен след тулана. След бургаския тулан, който е. И... Тоест може и да е обратното. Да, може и да е обратното, обаче не е и обратното, защото аз съм запознат вътре схемното решение. Само кутията си приличат. Защото аз, ето, това е кутията, която е на тулана, бургаския. Вижте как е тук, нали, с вертикалната скала, както е тук. И тук, и там е така. Нали, по същия начин. И те това може би ги заблуждава, че са копия. Обаче той вътре схемното решение е съвсем различно, лампите са други, изобщо не е нищо общо. Но той е бил много скъп апарат за времето, защото е направен с троен въздушен кондензатор, с голяма селективност, с много обхвати, има къси, дълги, средни, дори късите вълни са разделени на две, за да има по-хубава чувствителност. Този е така един от най-скъпите. И Филипсите, също този Филипс също е много хубав. Много пак такъв чувствително работи хубаво. Абе има много хубави апарати. Това е Тесла. Никола Тесла. Да, това е на Никола Тесла. Това е произведено 49-50 година. Мисля, че имаше... Аз имах табелки тук, да. И... пък имам Тесла, която е... Е, това е малката Тесла, която е произведена по-рано. По време на войната. Втората. Да, ето. Да. Много интересни неща. Произвеждали са тогава хората. Понеже това е било модерно тогава, пък и аз ви казах, това е комуникацията между хората. Не е имало GSM, не е имало телевизия още. И вече след 51-2 година започва да излизат с УКВ обхвати, които вече улесняват приемането по-качествено и по-така хубаво сигурно се приема. Докато тези в средните и късите вълни има смущение, има затихване. Ами добре, на добър това. Час във вашето хоби тогава да посъберете още малко в колекцията си, да. И да ги видим в имам предвид да се направи една издължба, да не има една зала, но искам да събера още няколко други. Плюс това искам и да ги реставрирам добре. Ца има някои, които аз съм ги получил в този състояние, съм ги взел. Хубаво е да се лакира, да се направят и това също. Вижте как като е изработено вече, като е лакирано, как изглежда. Това нещо е, аз съм го правил дъска по дъска, плата е сменен отпред, всичко е отработено и с хубави, намирам хубави лакове, скъпи и стават много. Искам да ги направя всичките да са долу-горе в такъв вид. Това не е бойдисано също, това си е оригиналната му боя. Тулана този е бойдисан, е лакиран, тези са лакирани и трите. Mm-hmm. Това е Менде, което е преди войната произведено. После фирмата се обединява с още една фирма и това е малкото бялото, е Нортменде. Пак от същата фирма, само че е обединена с друга фирма. Работят много добре и съм доволен, че мога да ги възстановя, че им се радвам просто като ги гледам. Аз сега вече съм пенсионер, имам възможност да работя повече, да отделям повече време за това, защото това отнема много време. Това е един апарат, като се отвори, има да се занимавам дни и седмици с него. И така. Прекрасно хоби. Да.